Здравейте от кухнята на Рози с Марк. Днес сме избрали да направим една много лесна и приятна рецепта. Чизкейк, разбира се, с рози. Ето и нужните съставки. За основата: 2 пакетчета чайни бисквити по 175 грама, пакетче краве масло 100 грама. За крема: 6 пакетчета обикновено крема сирене, 200 грама захар, 4 яйца и една ванилия. За топинга, разбира се, сладко от Рози с Марк. Бисквитите трябва да натрошим на трохи и към тях да прибавим маслото. Смесили натрошените бисквити с маслото, ги изсипваме в форма за сладкиши с махащ се ринг. Притискаме добре и заравняваме. Започваме с приготвянето на крема. Крема сиренето трябва да смесим с захарта и ванилията. Разбиваме всичко с миксер. След като сме разбили добре хомогенната смес, я изсипваме върху бисквитената основа. Поставяме чизкейка да се пече в фурна, загрята на 150 градуса за 25 минути. Извадили чизкейк от фурната, е готов да го намажем с сладко от рози. Готовият чизкейк трябва да оставим да изстине, след което да престои в хладилник за час-два. Нашият чизкейк е готов. Изваден от престоя в хладилника и е време да го сервираме. За сервиране с прясно ментово листо.